И така, добро утро, скъпи гости, директори, учители, психолози, родители, официални лица, почитаеми господин министър, господин председател на Комисията по образование. Благодарим ви, че сте тук с нас. Казвам се Георги Еленков, част от секретарията на Национална мрежа за децата, директор на застъпническия отдел и координатор на нашата мрежа за правна помощ, а така също обучител и медиатор към Професионалната асоциация на медиаторите в България. Благодаря сърдечно на екипа на Асоциация Родители за поканата да бъда част от конференцията Родители и учители заедно за детето. Както става ясно от името на форума, той е посветен на връзката между родители от една страна и училището и детската градина от друга и на позитивите, които тя носи за развитието и благосъстоянието на децата. Вярваме, че всички ние, които сме се събрали тук днес, сме водени от стремежа и желанието да бъдем онези възрастни за децата, които ще им помогнат да израснат щастливи, уверени, знаещи, мотивирани и пълни с мечти. И че сме способни да спомогнем за съдържателен диалог и за чуваемост между учителските и родителските общности. С екипа на Асоциация Родители си сътрудничим регулярно, съдействаме си в десетки граждански каузи и от НМД имаме преки наблюдения върху мисията на организацията за стимулиране на по-добро взаимодействие между родители и учители. Екипът на Асоциация Родители е вдъхновил не един учител да бъде смел, да опитва нови подходи, да протяга ръка към родителите в името на успеха, благополучието и най-добрите интереси на децата. И сега, с безмерно удоволствие, каня тук изпълнителния директор на Асоциация Родители, Яна Алексиева. Да. Направо ме притесни. Да. Жоро, чек се от двата квадрат. Добро утро. Много се вълнувам, че ви виждам и дори се притеснявам в тези тежки роли, но които ми поставяш. Но наистина ви благодаря. Радваме се целият екип на асоциацията, който е някъде тук разпръснат и се грижи да сте добре и да сте с нас, че сме заедно. Виждам тази пълна зала и се надявам, че тя е един символ на това, че темата е наистина назряла и че по-скоро ще вървим в разговор и ще си тръгнем далеч по-убедени в това, че родителите, учителите заедно могат да си партнират, както и много дълго мислихме, но решихме, че конференцията ни трябва да бъде посветена изцяло на връзката. Знаем за всички трудности, защото дългогодишният ни опит с училища и с всички родители, с които се срещаме, знаем, че понякога пътя е трънлив, но вярваме, че можем да се фокусираме върху това, да градим силна връзка заради детето. И всъщност, в последната седмица, мисля, че всички сме вдъхновени от господин Шлайхер, който беше в България и представи различни сигурно аспекти на всичко, което се случва с PISA, но аз бих акцентирала не толкова върху резултатите и не толкова да сме страдащи или тъжни, а върху това, че той през цялото време говореше за родителите. И това, което чухме от него и много дълго обсъдихме в екипа, беше това, че той каза, че няма успешно училище или успешно образователна система без активното включване на родителите. Вярваме, че това е възможно. Надяваме се в рамките на днешния ден от хора, които сте срещу нас и ние ви говорим, всъщност да има дискусия, да участвате. И превеждайки ви през цялата програма, която иначе не си искаше да е поне за 5-дневно събитие, да успеем да засегнем основните теми, да минем през тях, ще си позволим да ви запознаем и с това, което ние правим, защото силно вярваме и виждаме успехи, че когато се работи системно с родители, когато се партнира смислено и професионално, всъщност има ефекти, стъпки. Ще минем естествено през трудните случаи. Тук имаме вече и част от панелистите, които ще говорят за тях. И така, много се радвам, че сте с нас. Наистина ви предизвиквам да участвате, да ни задавате въпроси, да бъдете с нас активно. И да, тези пък, с които не се познаваме, да започнем едно ново познанство. Благодаря на всички, които пък се познаваме и с доверие сте при нас. И да пожелая успех на разговора. Мисля, че ще предам на теб думата. Ще поставим начало на форума с представяне на националното изследване Българското училище погледът на родителите. Това изследване Асоциация Родители проведе през миналата година. То си постави три ключови въпроса, три ключови цели,
А именно, първо, да събере информация на национално равнище за ключови нагласи на родителите в България по отношение на училищното образование. Второ, да получи обратна връзка за позитивите и негативите, които родителите сами виждат в образователната система. И на трето място, да установи нагласите и мнението на родителите по отношение на конкретни възможни промени и препоръки. Вярваме, че изводите от него, които днес представяме публично за първи път, ще са полезни и надграждащи за всеки специалист, работещ в сферата на образованието, и ще се превърнат в здрава основа за дискусиите, които предстоят във втората половина на конференцията. Тук е редно да направя една процедурна бележка. В папките си ще откриете цветни листчета, като нашият призив е да не пишете все още по тях. Те са изненада за по-късно. Така. Тук сред нас са двама колеги, които са работили по изследването на Асоциация родители. Той е социолог, ръководител на изследването, а тя е научен директор на компания за маркетингови изследвания Ноема. Моля за вашите аплодисменти за Давид Кюранов и Маргарита Боева. Сега, след секунда. Първо аплодирахме Давид. Сега презентацията, която предстои, ще бъде изнесена тъкмо от Давид. Затова повторно сега аплодисменти за самия него и го каня за презентиране. Да. Да. Заповядайте си. И наистина много се радваме, че че сте тук. Някак си знаехме, че надявахме се, че ще има интерес към това, което правим, не само изследването, а изобщо нашата дейност. Не очаквахме да се случи така, както е. Много още хора искаха да дойдат. Радваме се, че можем поне онлайн. Разбира се, това не е последното събитие, което ще направим. Както ще видите в изследването, и тук ще се върна към това, което току-що каза господин Вълчев, много от отговорите ние ги знаем вече. Въпросът е, че е много важно те да бъдат... въпросите да минат през мнението на родителите и да го чуем и да видим наистина ли е така, както си мислим. По принцип за изследователите, социолози, родителите са трудна група. Трудно се достига до тях. Така че ние сме много благодарни и за професионалната методологическа работа, и за отличната терена работа на агенция Ноема. Ще постарая да се вмести във времето, което ми е дадено. Имайте предвид, аз ще кажа още какви детайли не са включени, но изследването е доста голямо, има много неща, така че след това и напред ние сме на линия да отговаряме на въпроси. Целите бяха вече казани от Жоро, така че извадката е национално представителна, но тя е за интересна група. Това не са родителите като цяло. Това са тези родители, които отговарят за образованието на детето. Ако сте следили данни по тази тема, разбира се, извън вашия огромен опит, много добре знаете кой често е този родител. Това е майката. В 82% са жени, които са ни отговорили. Затова е толкова голяма разликата по пол, защото просто по-големия случай майката отговаря за това. Далеч назад във времето, вече почти 10 години ще станат от голямото национално изследване за участието на мъжете в грижата за децата, почти няма промяна в този дял. По възраст, сега, това са родители, които имат деца в училище, между 1 и 12 клас. Затова и най-големите възрастови групи са между 30, 39, 40, 49 годишни. Виждате разпределенията по населено място и по образование. Образованието е в малко по-висока степен завишено. Просто това означава, че родителят, който по-често отговаря за образованието на децата, е и по-високо образованият такъв. Просто в контекст, разбира се, няма да изчитам това, което виждате на слайда. Ще си имате достъп до презентацията. Докладът от изследването е качен вече на нашия сайт и можете да го погледнете и да го изтеглите. Но идеята в контекста, на който правим това проучване, е да имаме предвид, че въпреки, че това са тези ангажирани с образованието родители, то срещата им с училището не е чак толкова честа на практика.
родителските срещи, които са стандартни в двата срока, по някой празник, който да направим екскурзия в добрия случай. Разбира се, ще ги извикаме, когато преценим, че инцидент има с детето им в училище. Тук не става въпрос за едни планирани стъпка по стъпка отношения с родителите в рамките на учебната година, а за една доста дългогодишна традиция и набрана инерция горе-долу това да бъде общуването с родителите. Нека да започнем с това как те виждат училището и образованието като цяло. И прилично, това е отговора. Общата оценка за образованието е сравнително добра. Ето можете да видите, че изпитахме ги по скалата от 2 до 6, както изпитват много от вас. И по тази заветна скала училищното образование получава оценка добър 4,31 средна. По-високо са оценени училищата в конкретните училища на техните деца. И най-високата оценка, която вече минава 4,50, отива към 5, всъщност отива при учителите. И това е добрата новина, която според нас е много важна, защото в нашия опит ние много често се сблъскваме с проблематичните казуси с родителите. Това, което натоварва учителите, което им създава много проблеми. Нормално е, това наистина са натоварващи случаи. Но това не са всички случаи. Обикновено, когато говорим с тези учителите, казват, ами реално са примерно 5% от родителите. А реално голяма част от родителите виждат добър подход към учителите и като уважение към децата и към тях самите, като добра подготовка, като умения да преподават, като това да провеждат добре срещите, родителските срещи, да имат подход към родителите. Малко по-ниско, но въпреки това не е лошо. Значи, тази графика е малко по-специфична. Колкото по-близко са оранжевите или синичките линии до твърденията, толкова по-висока е оценката по това твърдение. Малко по-ниско, но все пак сравнително добре се оценява подхода на учителите към децата като хора. В смисъл социалното им развитие, психическото развитие на децата, психичното здраве. Оценяват се тези усилия и старания на учителите. Сега тук е ценно да обърнем внимание, че като цяло пак удовлетвореността от комуникацията с училището и от различни процеси, които се случват вътре, всъщност никак не е за пренебрегване. Всички тези твърдения, няма да ги избравяме едно по едно да ви заливам в числа, разбира се, но във всички тези твърдения виждаме, че има едно между една пета и една трета от родителите, които са много доволни от тази ситуация. И много голям процент, който се доближава до половината, които казват, нещата са окей, по-скоро сме удовлетворени. Разбира се, можем да влезем и в детайли и да видим какви точно са тези родители, кои са тези, които пък не са съгласни, кои са тези, които дават високи оценки. За съжаление, няма да имаме време да направим това сега, но ние сме открити към такъв тип запитвания. Малко по-специално сме се фокусирали върху родителските срещи, защото за нас това е важен формат. Една от точките, в които наистина има контакт с родители. И от една страна тези такива, каквито са, се приемат да вършат работа. Пак напомням, тук говорим за една инерция. Ние като родители, аз също посещавам вече родителски срещи, сме свикнали да отидем да ни се кажат някакви неща, да си тръгнем. Или да платим ни пари, или нещо е такова. Няма лошо, ако няма някакви конкретни проблеми. Въпросът е, че говорим за този формален формат. И когато зададем въпрос, дали пък биха родителите приели някаква идея за промяна, примерно на вкарване на индивидуалния подход към детето, среща с отделните семейства. И се оказва, че на това се гледа доста добре. Не като да замени изцяло това, което правим в момента, но като да има тази възможност за среща с всяко едно семейство. И другата идея по отношение на родителските срещи, според нашия екип, това е така тип златна мина, това са тематичните родителски срещи. Тоест, конкретна идея отиваме и обсъждаме. Развитието на детето през пубертета. Това имам предвид по тематични, от този тип теми. Как да се справяме с емоциите на децата. Такива неща вълнуват родителите. Те идват на такива срещи. Имаме един блок, една серия от въпроси.
свързани с това как родителите виждат техните деца в училище. Доста е интересно, защото предполагам много от вас знаете и от опит, че с порастването на децата те се повече започват да отделят своя училищен свят от света си вкъщи. Цитатът от Днесодокласник, мой любим е какво искате да знаят родителите ви за вас? Ами, че сме добри деца. Ами, за нещата, които правите в училище. Те ако знаеха какви ги върши в училище. Така че те постепенно, разбира се, правят това разграничение. Но погледът на родителите изглежда сравнително позитивен по отношение на това, че те смятат, че децата са като цяло мотивирани да ходят на училище. Сега, има разлика между да учат и да ходят на училище, както добре знаем. Ходенето на училище може да бъде по най-различни причини. Приятелите ми, да кажем, и така нататък. Но по отношение обаче на подготовката, удовлетвореността също не е никак за пренебрегване, даже си е доста стабилна. Обаче има едно леко разграничение някъде към средата на тази графика. Виждаме, че в началото те са най-доволни от това, че децата все пак се ограмотяват, че и че обаче се учат на изус и възпроизвеждат. Това беше казано и не само от мен, господин Вълчев също го каза. Нататък има умения като работен ефектив, любопитство и така нататък. Но малко по-ниско е като че ли удовлетвореността от това как децата мислят самостоятелно, учат с разбиране, решават реални казуси. Тоест поставени са в ситуация, в която те трябва да вземат някакво конкретно решение, едва ли не псевдо, разбира се, но тип житейска ситуация, в която трябва да вземат някакви решения. Нали, подхода на Пиза, който е. И тук удовлетвореността е малко по-ниска. И най-ниско долу е удовлетвореността от гражданските знания и умения. Какво имаме предвид? Нищо, кой знае колко абстрактно. Знаят ли какво е държава? Какво е община? Кой управлява общината? Кой управлява държавата? От кого зависи вземането на решения? Как те могат да се свържат с институциите? Говорим за такъв тип практически неща. Децата излизат общо взето без това от училище. Което не е ново. Аз мисля, че също излязва сравнително без това от училище. Сега, по отношение на конкретните теми, в които децата напредват, това е доколко са напреднали през последната година, като в тази графика виждаме трите образователни етапа. Оранжевото е първи и четвърти клас, синичкото е пети и седми, зеленото е 8 и 12. Има разлики, разбира се, в образователните етапи, но общо взето това, което можем да видим е, че по отношение на математика, на български, на чужд език, нещата върват доста прилично. По-ниско се оценяват дигиталните умения. И вижте как, когато стане дума за здраве и грижа за тялото, нали, тип правилно хранене. Пак не говорим за, нали, rocket science, говорим за тип правилно хранене, тип правилно изпълняване на физически упражнения, така че да щадим тялото си и тъй нататък. Нещата отиват надолу. По отношение на развитието като, нали, то не точно като личност, ами, нали, по-скоро като изработване на метод, как децата се изработват начина да учат, по-високо се оценяват организацията на работата, работата в екип и това постепенно да се учат да поемат отговорност. Но пък по-трудно е себеизразяването и целеполагането. Какво искам да постигна днес, тази седмица, другия месец, този срок, тази учебна година. Така малко отделна тема, но за нас, т.е. отделна като че ли от целия контекст, но за нас тя е много важна и затова държахме да я представим. Тук е момента да кажа, че не всичко от изследването е включено в тази презентация. Накрая с две думи ще кажа какво още има и сме на разположение да ви информираме за него. Но по отношение на едносменния режим е ясно. Ето виждате, около това са, колко са, две трети от децата на тези родители учат на едносменен, но цели 85% искат да учат на едносменен, разбира се. Това е дълга тема, работена от много време, тя има своите обективни
трудности, това е ясно. Въпросът е, че нали, да, трябва да се върви, трябва да не се губи воля за това, включително политическа. Трудности за родителите по отношение на емоциите на децата. Разбира се, те се разгарят, не че ги няма при по-малките деца, но много се разгарят вече от пети клас нагоре. Но основните линии са две. Притеснение и тревожност в децата, която се вижда като засилена, и незаинтересованост. Апатията и отекчението, които са почти същото, са нещо, което може да е точно емоция, но пък е състояние и начин на преживяване. И е много важно, защото то всъщност индикира необходимост от интерес. Нещо да става интересно на детето. Да, ние си даваме сметка, че визуалната култура е пасивна. Това, че непрекъснато си, нали, гледаш клипчета, вместо да не знам какво да правиш, да рисуваш или да напишеш нещо, има разлика, така е. Въпреки това, тя пък има и своите изражения в креативност, учи се да рисуваш по определен начин, защото има хиляди клипчета, които ти го показват. Така че това са трики неща, но отъкчението е нещо, което родителите виждат и ги притеснява и трудно да се справят с тях. Но пък вижте, че има едни 38% родители, които казват, аз пък нямам трудности с това да се справям с емоциите на детето си. Каква е трудността по отношение във връзката родител-дете-училище? Тоест, в каква позиция застават родители и детето по отношение на училището? Нека да припомним, това са родителите, които се занимават с образованието. Това са тези родители, които ще отидат при детето, когато написали си домашното. Да, дай да го видя, не искам, дай да го видя и така нататък. Докато, нали, които помагат, юркат, бутат, нали, старат се детето да учи. И те се оказват в една доста странна позиция. От една страна искат да го мотивират да учи. От друга страна искат да запазят стабилно доверие с него и да продължат да си споделят, защото това пък е много важно. Ама ти като непрекъснато пък юркаш детето си по цял ден, научи то после да си дойде и разкаже нещо за себе. Няма много да иска да продължи да си общува с тебе точно в този момент. Но биха искали някакъв вид подкрепа. Стана дума точно за споделянето. И сега, тук е много важно да обърнем внимание нещата, които... Обърнете внимание на тези най-долу жълтичките барчета в графиката. Защо те са важни? Значи, децата споделят сравнително с лекота, когато става дума какво става в училище, учебни дела, проекти, така. Това е лесно, се споделя с родители, няма проблем. Какво прави с приятели, отношения с учители и т.н. неща, също като цяло горе-долу няма трудности в споделянето на тези неща. Обаче, в момента, в който се стигне до това, а какво правиш ти тук на телефона, тук е рязката граница. Която децата много се стараят, която децата много се стараят да опазят. Моята хипотеза за това е, че имайки предвид, че днес ние като родители имаме доста повече възможности за контрол върху нашите деца, отколкото нашите родители имаха върху нас. Примерно аз не знам как днес се бяга от час, но някой от вас ще ми го обясни. За нас беше лесно. Сега е трудно, защото трябва да се справиш с учителя, с родителя и с може би GPS-а ти и не знам какво още, родителския контрол. С школа, разбира се. С кого не може да се справи с тази страшно. Нали? Мисълта ми е, че са изправени в ситуация на контрол и когато се стигне до света онлайн, в който смея да твърди, въпреки че нямаме нови данни за това, все още родителите, не знам дали сме достатъчно толкова грамотни, колкото са децата, или поне малкото толкова бързи в това да установяваме новостите, казват не. Това си е мое. Като ги питаш нещо, ти казват, и да ти го разкажеш, така някой да го разбереш. Нали, или нещо такова. Тоест, те си отделят тази сфера, както да кажем, ние сме си отделяли на времето да излезем навънка и да правим бели по квартала. Те си отделят тази сфера за тях. По принцип няма лошо. Въпросът е, че рисковете, които са онлайн, често ние самите като родители първо не ги познаваме достатъчно добре. Второ, да ги познаваме, трябва по някакъв начин да предадем на детето, така че ги разбере.
Трето, не знам точно кога какво ще се случи. Нали, както най-елементарно ние го говорим и от името на Центъра за безопасен интернет, който Асоциация родители представлява. Както ги учим да пресичат улицата, така трябва да можем да ги научим и как да се опазват в интернет. То е не по-малко реален свят. С малко не може да ги сгази кола, но може да се заговори педофил с тях. Нали, за съжаление. В този смисъл е много важно как ние като възрастни родители, учители, експерти, специалисти ще подходим към този свят. Защото ако ние насилствено опитаме да разрушим тази граница, ще срещнем просто зверски отпор. Това е ясно. Нека сега не се задълбочаваме, може да го обсъдим. Просто е важно, че това изследване наистина показва тези данни. Как съм с времето? Справям се, благодаря. Нека обърна внимание все пак на тема, която е важна от гледна точка на приемането на другия в училище. И това е ученето с различните деца. Горе-долу, като реалност, в най-честия случай има в класовете на децата от други етнически групи, от други религии, от друга националност. Но при една пета от случаите има и деца, които родителите преценяват като особено агресивни. Какво точно се крие, за това не знаем. Но това е тяхната преценка. Деца с специални образователни потребности, по-малко деца с увреждания. Питали сме и за по отношение на деца с различна хетеросексуалната ориентация. Разбира се, затова тук има голям процент, не мога да преценя. Хората не знаят това. В голяма случай, но и в много малък случай пък изобщо се знае. И като цяло, когато ги питаме родителите, за вас нормално, окей ли е, нали, приемате ли да учат децата ви с различни? Да, като цяло приемат. Значи около 60%, сега имате предвид, че такъв тип въпроси, по принцип, нали, когато ги задаваме, нали, ние социолозите си удържаме в главата, че те имат известен дял социално-желателни отговори. Ако аз отговоря на това, че аз не искам различни деца, значи може да не ме харесват. Ама изследването е анонимно. Аз няма да кажа. Колко да е анонимно? Да не ме питахте за името си. Няма значение. Идеята е, че вероятно има един такъв дял. Има и хора, които директно казват, не искам пък да има деца с различна сексуалност, които са на моето дете. Нямам проблем с различните деца, ама да не са пък роми. Нали? Сега, нали, ние самираме в София, къде ситуацията е различна. Обаче в провинцията често имаме ситуации на училище, когато специално не се допускат ромски деца, за да не изтеглят български родители своите. Това е така наречената вторична сегрегация, която върви от много време и не е спряна, и която води до страхотни неравенства. Защото ви имате едно добро училище или две в центъра на града, останалите, нали, с извинение, кучета ги яре. Сега, ще се спрем на проблемите. Аз много се зарадвах, когато направих този слайд, защото се оказа, че в рамките на един слайд мога да събера проблемите, посочени в изследването, по отношение на образованието. Задали сме ги в няколко посоки. Кои са системните проблеми? Виждат ли се, кои са проблемите с учителите? И кои са проблемите, свързани с поведение и подходи в образованието? На първо място, за родителите проблема е не учителите, не образователна система, а дисциплината на техните деца. Това е номер едно. Това носи различни послания. Едно от тях е, ние не сме сигурни дали можем да се справим сами с това нещо, казват родителите. Може би трябва да имаме някакъв вид подкрепа в училището. Аз съм сигурен, че допускам голяма степен, че ако зададем този въпрос на учителя, ще получим сходни отговори. Но ние не трябва да забравяме, че имаме образователна общност. И тя е от три основни актьора. Айде да добавим четири образователната система. Ако учители и родители смятат, че има проблем с дисциплината на децата, първата крачка трябва да се опитаме да разберем каква е нашата представа за дисциплина, каква е тяхната, защо, кое определя тяхното поведение като такова, как да им покажем, че места като училището, музея, стадиона, къмпинга имат различни правила,
които следва да се спазват, нали, за да, да сме окей заедно на едно място. Така че това е голяма тема и със сигурност ще остане отворена, така да иначе за родителите това е голяма трудност. На второ място вече идват тематики, свързани с учебния материал. Това за нас не е изненада, излизало ни в непредставителни изследвания много. Твърде много учебен материал, не е добре поднесен поради много учебници. Тук не става въпрос за лошо поднасене от страна на учители, а за много учебници. Объркано, претоварено, препускане по него. Децата какво ще запомнят, нещо да разберат, пък от него да осмислят, не, няма за кога. Нататък трябва да се преведе следващия урок, то кога да го осмислят. Тук по отношение на сега с учебния материал са свързани понякога и реформите, които предлага Министерството. И те също не се възприемат особено добре. Не за друго. Те може да са много лоши. Но те са, ей така, Министерството предлага нещо. Изведнъж се появява. И аз сега да видим дали ще го правим. Ние имахме такъв случай с идеята учебната година да започне в... учебната година да започва на 1 септември. Пуснахме една много бърза анкета, която за отрицателно време събра на 3-4 хиляди отговора. Не, представите ми, разбира се. Но тук идеята беше, добре, окей, нека да започва. Какъв е смисъла? Къде се поставя това в общата визия за образованието? На къде ни води? Защо да започва тогава? Мисля, объркаността от това, от липсата на усещане у хората за че знаем на къде вървим. Но точно затова тук е важен този национален дебат. И аз много се радвам, че говорим за него вече, поне. Защото, както ще видим сега след малко момент, да погледна ли мога да продължа напред. Нещо, което е важно и искам да кажа по отношение на учителите. Ми обърнете внимание, има над една трета, това е едно зеленичко такова, най-отдолу. Има една трета от родителите, които спокойно казват, не, аз нямам никакви проблеми с учителите. Аз съм окей. Което също е добър знак. А пък иначе най-големият проблем по отношение на учителите, който се вижда, е не дали те са добри учители или не, ами че по-малко са младите хора в професията и че това е важно. Сега, нагласите към промени. Много е важно тук да удържиме това, че да, ние от една страна видяхме, има удовлетворение от някакви неща у родителите, но въпреки това, има категорична яснота и аз пак се радвам това пък министър Цоков каза, че промяна е необходима и ние сме се събрали с идеята да мислим за това. Родителите също искат това. Значи това са 84% общо, това е ваше, боже, дясно графиката. Всичките в синичко са родители, които искат промяна и те са сравнително равно разделени в това, тя да стане тук и сега веднага, близо 30%, да се промени изцяло, но да става поетапно и само някои елементи да се променят. Но всички тези хора искат някаква промяна. Така, промяна в каква насока? И тук ще тръгна от нещо, което отново беше споменато и аз много се радвам, и то е идеята за доброто образование. Това не е само клише, това е термин в социологията и е част от моята дисертация в връзка с социология на образованието. Какво е това добро образование? И всъщност социологите, които се занимават с това, казват, няма дефиниция за това какво е добро образование, защото във всяка една страна или образователна общност трябва да има дебат и тя да си реши какво е това нещо. Ние не можем МОН да наложи нещо, така това е. Или пък учителите да кажат, родителите да кажат, не, това ще е. Нали? Трябва да има диалог, който да включва и децата. И когато питаме родителите какво е добро образование, се получават ето тези натрупвания, най-вече в посока, която не е отново кой знае колко проблематична. Умения и знания, които да помагат на децата за бъдещето. Има една основна специфика. Не само практически умения, знам. Не само практически умения, те са важни, но и умения като личност, умения като човек, умения като част от общество, да си говориш, да общуваш, да се развиваш, така наречените меки умения. Това е. Не е кой знае какво повече от това. Тази графика е същата. Съвсем накратко, понеже трябва да приключа, промени в образователното съдържание. Много ми харесва идеята да има повече спорт, игри и движение.
Нашето мнение винаги е било такова. Нали, седенето и обездвижването не е окей. Акцент върху това да учим децата да се грижат за здравето си от малки, вместо като тинейджърки да спират да ядат. Повече подготвени логопеди и психолози в училище. Значи идея и за грижа за психичното здраве. Ще премина нататък, защото съм накрая. Важно е, че по отношение на дисциплината споменахме, че тя е важна за родителите. Те имат нагласата децата да бъдат по-строго наказвани. И учителите да могат да правят това. Това е индикатор. Наказваме, когато не знам какво друго да направим. Когато сметнем, че това е нужната мярка. Иначе идея за въвеждане на оценка за позитивна комуникация също се възприема доста добре. Само вметвам, че идеята да отпаднат оценките все още е чужда, но на по-млади хора не е толкова чужда, така че това ще е тема за бъдещето. За психологите вече споменах и мисля в този момент да спра с презентацията.